благодарим за това да можем да бъдем заедно в един коректен, честен, открит дебат, диалог, такъв какъвто искаме да видим и в Народно събрание, и в партийните централи. Благодарим предварително за коректния разговор, в който ще търсим и конкретни решения. От наша страна, разбирате, познавате много добре господин Паси. Това е така за мен не само партньор в каузата за европейска демократична България, силна България в Европейския съюз и силна България в НАТО. Изключително мъдър политик, видял много през годините и затова се обръщам към вълшебна думичка мъдрост, която натрупана през годините лична и институционална би могла да ни помогне и сега много в мисията за стабилност и работещи решения. От лявата ми страна, не по-малко важно, госпожа Бенишева, посланник Бенишева с много силна репутация и натрупана мъдрост, опит в областта на интеграцията на България в институцията на Европейския съюз и НАТО. Темата на този дебат е ясна, търсиме пресечни точки, търсим решения в рамките на контактната група. Благодарим още веднъж. В рамките на този разговор ще засегнем и някои съвсем конкретни теми. Ще ви чуем за подхода, за решението, които могат да ни помогнат да излезем от тази нелека ситуация, в която се намираме. Самия факт, че първата политическа сила избра вас и господин Паси за тези разговори е достатъчно ясен знак, който ние разчитаме така. В тези сложни времена отговорността ни първо пред народа, пред българските граждани за това да се излезе от политическата криза е изключително важна, изключително голяма. И втория знак, който разчитаме вашето присъствие тук и с присъствието на почетния президент на Атлантическия клуб, е това, че правителството, което трябва да формираме в условията на ожесточена война, агресия на Русия срещу Украина, нашата принадлежност, нашата лоялност, нашата активност в организациите, които членуваме, нашите партньори в Европейския съюз и НАТО, трябва да бъде изведена пред скоби. Това са знаците, които ние разчитаме и идваме с тази нагласа.